Така, това е по принцип само unboxing видео и може би много кратко ревю на камерата. Понеже тепърва отварям, още не съм я тествал, даже не съм я апдейтнал. Не съм я апдейтнал, понеже карта памет, която бях поръчал за GoPro-то ни беше дошла, която е на Kingston, 128 гигабайта. Ни беше дошла и по принцип трябва, нали, място за апдейт на камерата, която тя няма вътрешна памет и ти трябва допълнителна... трябва да ти е SD карта, където да може да запише апдейта, да актуализира и да се направи там нещата. Ще се добавя тази карта след малко. И то даже мисля, че батерията му е паднала. И ще трябва да го заредя. Волта грипа, забравих да кажа, че като е конектнат с USB-то, с Type-C кабела, живота на батерията на GoPro-то скача до, поне и което е като информация, до 3 пъти. Тоест едно имате 3 батерии или 4. Може да го излъжа малко. Другото, което е, това е бежичен контролер също така. Ако искате да се закачите примерно GoPro-то някъде отвънка на примерно автомобил, нали, ви нямате достъп до камерата и като го свържете с Bluetooth, има Bluetooth връзка и можете чрез бутона да пускате, да спирате запис, съответно да правите снимки, да минавате между режими, нали, на снимки, на видео или там таймлапс, или там зависи както си ги настроите. Още не съм на 100% запознат като неща кое как е, но тепърва ще разцъквам камерата. До сега съм ползвал, нали, GoPro камери, но реално нямам някакъв много голям опит, нямам много голям допир. Основно съм ползвал записи от GoPro-та. На един път работих с едно GoPro, мисля, че 8 беше, но той беше за порядъка на един ден. И пак GoPro 8 вече си е доста стара камера. Характеристики, нали, набързо, какви характеристики има самото GoPro. Само да дръсна. Сензора е 27 мегапиксела, който, нали, съответно е кроп там 1 към 1 и нещо там. Не го помня точно изус. Резолюция, в която камерата снима по-точно, е 5,3К до 60 кадъра в секунда, като на 4К е до 120 кадъра в секунда, а на 1080, т.е. Full HD или Slow Motion, снима до 240 кадъра в секунда, където може да правите до 8 пъти Slow Motion. Камерата снима на 10 бита цвят от 4К нагоре, всичко друго под 4К снима на 8. Камерата има HyperSmooth 5, като GoPro 12 вече, понеже е GoPro 11, което може би преди година му беше релиза или нещо такова. Не съм гледал точно кога е релиза, но като правих сравнение между GoPro 12, 11 и 10, буквално самото тяло, даже и в грамажите нямат никаква разлика. Камерите буквално са една към една. Единствените разлики са някакви от типа софтуерни. При GoPro 12 имате HyperSmooth 6, тук е 5, а при десятката не помня. Това е, ако даже се чуете каква камера да си купите от GoPro серията, може би 11 е най-добрият избор, понеже като цена и като характеристики е може би най-добрата към момента, понеже GoPro с новата 12 не са пуснали нещо съществено, за да си купите 12. Особено ако ще си купувате първа такава камера, като, нали, в случая като мене. Най-добрият избор за мен, нали, е 11-ката, защото предоставя всички екстри като на 12, като на 10-ка. Цената е с около 100-150 лева по-ефтина от спрямо 12, която 12, нали, е най-новата към момента. Даже, честно казано, не помня даже релиза на 12-ката, когато още е направен. Може би са минали няколко месеца вече, нямам представа, може би има информация за GoPro 13. Но между 12, 11 и 10 разлика почти няма.
което е много странно, в смисъл буквално някакви, даже няма и козметични промени по самата камера. От към дисплей, от към камера, от към грамаж, от към батерия, всичко е буквално едно към едно. В този Media Creator Kit даже не знам дали там има някакви разлики, не съм задълбочавал да гледам, понеже не съм се интересувал толкова много, понеже това, което правя тук е просто анбоксинг и някакво много кратко ревю. Лично за мен, както казах, 11-ката е най-добрият избор към момента, освен вече 13 огни предоставя някакви супер нови неща, но нали, естествено, всеки сам си прави избора, като, както казвам, просто гледах цена-качество и не ми се даха и 150 лева отгоре, за да имам HyperSmooth 6, който даже не знам до каква степен ще го ползвам, защото той мисля, че там в разни режими само се ползва. Не съм много запознат с тънкостите. Та първо ще разцъквам камерата, още не съм я тествал, може би ще направя някакво видео. Тест видео, което нали, примерно ще изляза, ще снимам, може да я закача отгоре на колата, да обикалям примерно напред-назад, нали, просто да тествам и самата картина, и цветовете как са, да пробвам и slow motion, примерно, всичкото и може би ще е в някакво отделно видео. Тоест този дисплей е 2,27 инча, докато задния е 1,14. Камерата тежи 154 грама, както и 12-ката, така и 10-ката, така и тъс. Грамовица и същи, батерии и същи, като батерията е 1720 мАч. Дълбочината на водостойчивост, без кейс, просто с чисто тяло да е потопите във вода, производителя дава до 10 метра дълбочина. Аз едва ли някоята с камера ще я потопя примерно в морска вода и то камо ли до 10 метра дълбочина, то е абсурд. По-скоро в някакви басейни или малко я потапям в морска вода, примерно, даже бих сложил някакъв кейс, нали, за да ми е на мен по-сигурно, защото не се е представям с камера да я потопя в морска вода, после цялата ще стане леш, дори да нали, реално да е колкото да е водостойчива, нали, все пак искам да е до някаква степен предпазена. Друго нямам може би какво да кажа към момента, понеже както казвам, това е само анбоксинг, не е нещо задълбочаващо, видео, ревю и т.н. Самото искам, което иска да добавя, че това стъкло или леща, предпазител, както искате го наричайте. Само да покажа хубаво на камерата. Това стъкло тук може да се подменя. Има разни лещи, които се добавят, някакви по-големи, фишай или там как се водят. Защото се чуих дали да си купя някакви протектори, най-вече за обектива и примерно за отзади. Но като цяло мисля, че тази камера ще е ползвана с медиа кейса, което си нали, някакъв вид защита, нали, реално. И като разбрах, че мога да се сменят това стъкло, се отказах да лепя някакви работи по обектива, понеже всичко допълнително сложено отгоре ще развали качеството и евентуално трябва да видя за някакви ND филтри, какви има като вариант, съответно да се ползват. Сега не мога да ви покажа екстри като какво има камерата, какви режими има на снимане. Аз успях да я разцъкам много малко, като просто да видя за какво става въпрос. И има доста неща има. Прямо осмицата, която съм ползвал, наистина. Може да си използваш различна, като един вид, различен вид обектив може да си ползваш от 16 мм до към 40 май беше нещо такова. Нали, там HyperView, SuperView и някакви такива неща. Но видео тест и някакви по-подробни неща ще говоря вече в друго видео. Това искам само просто и да набързо да ви покажа като характеристики основни какво представлява камерата. Евентуално нали, този съвет, който аз ви го казвам, че към днешна дата между 12, 11 и 10 най-подходящ е 11, понеже 10 вече мисля, че още го продават, но там съм чувал някакви теории от типа на
камерата прегрявала, не знам на какво се дължи това, може да е някакви къси бройки примерно, но P11, нали, реално всичко би трябвало да е изчистен като такъв дефект, понеже вече е рефрешната версия, на 10-ката е реално, а 12-ката може би е рефрешната версия на 11, понеже, както казвам, даже и визуално нямат разлика камерите, даже само реално визуално са сменили само от 11 на 12 и от 10 на 11. Всичко друго е почти еднакво, почти няма някакви фрапиращи разлики, които да са, нали, да си кажете, то ти тук има такава екстра, ще си купя ние напротив. Единствената основна разлика е при 12-ката е HyperSmooth 6.0, тук е 5. Това е Volta Grip, нали, ако има хора, които не са го разбрали. Фенерчето и този поп филтър реално не знам дали ще ги ползвам, понеже исках първоначално да си купя само GoPro-то без този кит, като в последствие видях, че е намален на промоция и към добре, може би ще си го взема, понеже исках да се взема медиа кита. За тези, които не знаят, GoPro-то няма 3,5 мм жак за слушалки, за микрофон, т.е. И защото по принцип реално исках да си го ползвам GoPro-то като допълнителен кадър, такъв от примерно от главата, от гърдите, имам такъв колан за гърди, където примерно ще си го закачам да снима и ще използвам някакви кадри от типа на Behind the Scenes, неща, които, нали, правя и да ги снимам от друга гледна точка. Но като цяло се притеснявах, че микрофона, които са, мисля, че 4 микрофона има в градини в камерата, няма да са достатъчно добри да се чува хубаво. И зато исках да си купя примерно някакъв преходник или нещо, за да мога да ползвам микрофон. Обаче и преходника за от Type-C към 3,5 мм е около 100 и нещо лева, ако не се лъжа. Докато е медиа кейс или там, как се казва, ще изключих тотално, е от порядъка на 200 лева с камерката, нали, допълнително, и кита им дойде на една цена с всичко, нали, ако трябва да си купя отделно тези двете неща, ще да дам малко повече пари, отколкото за кита. Пък кита беше намален и получавах допълнително, нали, волтата, фенерчето, другите аксесуари, това, нали, поп филтъра. И реално този медиа кейс има 3,5 мм жак, където мога да се включа допълнително микрофон, освен този даже не съм го пробвал, ще го пробвам, а го върши чудесна работа. Може да не скупвам даже допълнителен микрофон, което, нали, това е бонус. Единствено само заради това, нали, че беше на промоция, си купих този кит, иначе може би ще си купя само GoPro-то и този кит, защото другите неща, нали, реално не знам колко ще ги ползвам. Може би ще ползвам и волтата най-много, защото има допълнителна батерия, може да го използвам като бежичен джойстик, което е супер. Нали, примерно като тръгна да пътувам някъде с колата или някъде да ходя, мога да се закача отгоре на тавана, примерно, или някакъв друг ъгъл. И примерно когато искам да записвам, мога да си пусна запис, мога да си го спра, мога да правя снимки. Общо взето имам познати с FP дронове. Мога да направя някаква колаборация с тях, да я закача на някой дрон, да направим някакви по-такива екстремни кадри. Но всичко с времето си, като цяло това е за сега. Ако искате вече нещо по-подробно, вече може, знаете, съответно да влезете в сайта на GoPro, да видите по-подробно характеристики, резолюции, режими на снимане и т.н. Но това е от мене. Благодаря, че гледахте цялото видео. Надявам се да ви е харесало. Не е много дълбоко информативно, ако те трябва да го нарека. Но просто искам да го направите с цел с хора, които изобщо не са виждали или даже не са работили с GoPro или искат да си купят, нали, да имат някаква отправна точка, какво да търсят и какво да си купят. Като цяло това е идеята на това видео, но както казах, на който му е интересно,
Надявам се да е останал до края, да е научил нещо ново. Надявам се да съм хвърлял малко светлина върху примерно вашите въпроси от сорта на каква камера да си купя Action, за какво мога да я ползвам и т.н. и т.н. Добре, мисля, че е това. Чао и ще се видим в следващото видео. Благодаря, че гледахте, харесайте видеото, абонирайте се и ще има още много видеа за напред. Първо започваме. Благодаря пак на всеки един, който е останал до края. Чао, чао!